Злоупотребява ли с парите на хората Владислав Радославов, известен в социалните мрежи като точност Влади? Той е един от най-харесваните личности в българския интернет, поради това, че снима как дава пари на хора в нужда. 300 лева ви дам от мен и благородни хора, петам 350 лева от мен и благородни хора. Искам да ви дам от мен и благородни хора, господин, 400 лева. Има обаче един проблем. Парите, които Влади раздава, не са от неговия джоб. Той има сметки в PayPal и в Revolut, към които в края на всяко видео приканва зрителите си да даряват, за да продължават заедно да помагат на нуждаещи се. Благодаря ви отново от сърце, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи, може да го направи чрез линковете, които се намират в информацията на профила. Но каква част от сумата, която получава, Влади раздава, няма как да знаем, защото справка колко пари са дарени в сметките му няма. Той използва средствата на хората и трябва да им се отчита. А докато не покаже колко пари са му изпратени, аз отказвам да повярвам, че Влади не е измамник. Ще ви дам 300 лева. Ама за вас да има. Не се притеснявайте, не се приложете. Не се притеснявайте, не се приложете. Не се притесняй, не дейма мисли мене. Аз се свързах с него, за да му задам няколко въпроса. Първоначално каза, че няма проблем да ми даде интервю, но в последствие спря да се дига телефона. Повече информация за това след малко. Преди огромната му армия от фенове да ме нападне в коментарите, искам да ви накарам да се замислите. Влади снима как раздава пари. Това само по себе си поражда съмнения. Много е лесно да изглеждаш добре в социалните мрежи, особено пък ако ти се снимаш и монтираш видеята. Разбира се, че всеки ще се трогне, когато види, че на човек в нужда му се предлага помощ. Но си задайте въпроса, защо го прави? Много ма кефи е аргумента: той раздава пари, значи е добър и честен човек. Той Делян Пеевски дарява пари. И то много повече от Влади. Това прави ли го по-добър от него? Прави ли го изобщо добър човек? Освен това, Влади е рекламно лице на сайт за хазарт, а аз нямам особено много доверие на такива хора. Парите, които Влади получава от зрителите си, не отиват в дарителска сметка, а в личната му такава. Дарителска сметка няма и да му върши работа, защото от нея не могат да се теглят пари. Проблема не е, че средствата отиват в личната му сметка, а че информация каква сума е постъпила там няма. Разбира се, напълно е възможно Влади да дарява абсолютно всеки един лев, който му е дарен, но ако това беше така, той нямаше ли просто да покаже банково извлечение и да сложи край на всички съмнения? Правя кратко отклонение, за да ви кажа една шега, която ми хрумна докато се подготвях за клипа. Знаете ли как щеше да се казва каналът на Влади, ако Влади се казваше Камелия? Точно Сками. След тази изключително забавна вметка, нека ви разкажа как Влади се превърна в любимец на българите. В началото започва да излиза с топката си, облечен отгоре до долу с дрехи на BetMarket, сайт за залози, и отправя предизвикателства на хора, които ако бъдат изпълнени, ги награждава с 20 лева. Печели си 20 лева точно с 20, заповядай, брат. След това започва да предизвиква хора в нужда. От вижния кош? Спечели си 20 лева точно с Влади. До сега всичко, което раздава, е от неговия джоб или от този на BetMarket, не знам. Когато набира популярност и разбира, че е спечелил симпатиите на зрителите, на Влади му хрумва, че може да печели пари от наивни... Хрумва му, че трябва да свали дрехите на BetMarket и благодарение на благородни хора, които му изпращат пари на личната сметка, може да продължи да помага на хора в нужда с още по-големи суми. Много от вас проявиха желание да се включат в моята инициатива и с радост ще ви дам тази възможност. Всичко щеше да е прекрасно, стига да знаехме колко пари са постъпили в сметките му. Изгледах всичките му клипове и след всяко едно си записвах колко пари Влади раздава на хората от момента, в който приканва да му бъдат изпращани. Сумата е 11 725 лева. Купувал е храна, дрехи и обувки на някой, нека ги закръглим на 13 000. Скъпи фенове на Влади, как ще реагирате, ако разберете, че сумата, която е постъпила в сметките му, е 20 000 лева? Той отделя време, полага усилия, има оператори, монтажист, на които плаща. Нормално е да отделя пари за тези разходи. Ами ако сумата е 50 000 лева, или 100 000, или дори повече, още ли ще го смятате за добър и честен човек? За съжаление, дали в сметките му има 15 или 215 000 лева, можем само да гадаем. Докато гледах клиповете му, на доста от тях се трогнах. Влади умее да говори с хората и знае как да се хареса на зрителите. Аз какво бих могъл да направя за вас? Тази усмивка, която ми дадохте в момента,
е достатъчна наистина. Тъжните музички допринасят допълнителна тъга към клиповете. Със сигурност носи вяра, че добри хора съществуват. Мъчно ми. За кое? За това, че седя тук. А защо се налага така? Защото имам болен син. Стана ми мъчно, жално за хората. На няколко пъти дори пуснах някой друга сълза, не се шегувам. От човек, който исках да дам гласност на теорията, че е измамник, му станах фен. Даже и аз бях на път да му изпратя пари. Нека сега ви разкажа за разговора с Влади. На 9 юли се свързах с него по телефона. Проведохме 5-минутен разговор, в който обяснява, че с радост би ми дал интервю, но бил много заед и трябвало да се направи графика с колегите. Каза, че с удоволствие би ми отговорил на въпросите, но бил много заед. Разбрахме се до 1 месец да го направим, а аз му казах, че ако до 2 седмици не ми е върнал обаждане, ще му се обадя отново, за да му припомня за уговорката ни. Любопитен момент от разговора бе когато той спомена, че нищо не било скрито и нямало нищо нелегално. Попитах го къде мога да го видя това и вижте отговора, който получих. За съжаление не мога да пусна запис от разговора, но думите му бяха нещо от сорта, че нямал проблем да отговаря на каквито и да било въпроси, само че като се видим очи в очи. Нямаш проблем да задавам каквито искам въпроси, ма спря да ми дигаш след това. 2 дни по-късно Влади качи този клип. Здравейте, благородни хора! Обръщам се към вас, защото ми е болно, че неверни твърдения се опитват да опетнят всички добри дела, които успяхме да направим заедно. Аз не се притеснявам от нищо и от никой, защото съм чист пред себе си на 100% и ви благодаря от сърце за доверието, което имате към мен. Ако наистина работата му беше чиста, нямаше ли да го покаже на хората, вместо да им го казва? Но момчето продължава да разчита на наивните си фенове, които никак не са малко. Минаха 2 седмици и след като не получих обаждане, аз отново го потърсих. Звънях му 3 пъти и кой би могъл да предположи, че този изключително честен човек не си вдигна телефона. Писах му във Facebook, в Instagram и в Gmail и отново за голямо очудване отговор нямаше. Има много хора, които гледат клипове без да влагат мисъл. Те просто виждат как някой прави добро, как някой обещава нещо и вярват без да се замислят дали има нещо гнило зад всичко. Такива са и тези, които даряват пари в исторически парк. Буквално феновете на точност Влади подкрепят исторически парк, аз съм убеден. Това за мен са добри, но наивни хора, които нямат и капка критично мислене към това, което гледат. Доказателство дали Влади злоупотребява с парите на хората няма, но ситуацията е доста съмнителна и няма да се спре с всички спекулации, докато Влади не покаже колко пари са влезли в сметките му. Призовавам всички да спрат да даряват пари на Влади, докато не покаже, че всеки лев, който влиза в неговата сметка е дарен. Аз ще се радвам, ако се окаже, че не е взел и стотинка от парите. Но нека има показност. Може да се окаже, че е взимал доста голяма пари от сумата и сега да бъде принуден да раздава по 1000-2000 лева на клип и да има видеа още по-често. Искам да ви кажа, че когато симпатизирате на някого, особено пък ако сте решили да дарявате пари, гледайте критично зад картинката, защото е много лесно да изглеждаш добре в интернет, но не всички са добри хора. До следващия път.